Дойдохме цял рейс, с много голямо желание. После 4 рейса там. Викахме, стровахме, бяхме, пихме, обаче не можахме да вкараме гол. Най-важното, не можахме да вкараме гол. А защо не вкарахме гол? Защото играем до лявата страна на вратата и до дясната страна на вратата. А в центъра е удряме топката. Защото трябва да се удра топката, за да може да се отбие от даден играч и да влезе във вратата. И така можехме да вкараме 1 на 0, 2 на 0, 3 на 0. А сега се връщаме с 0 на 0. Но въпреки всичко сме доволни, с шалове сме, с фанелките сме, с емблемите сме. Макар че за момент на мен ми минава някаква мисъл да смена цвета за друг цвят, но не. Ще оставим смяната на цвета след 0 на 4 в четвъртата. Това, мили футболисти, научете се и отляво да биете, и отдясно да биете, да вкарвате голови и аз щастлив да се връщам в родния Пловдив, защото съм от такъв мотивист до такъв. Ето, бяла коса съм и обичам любимия Пловдив. Благодаря ви за вниманието.